Кредисимо? От години съм и в полезрението. Искам да ги изненадам в крачка. Обаче при тях няма скрито покрито. Всичко е на сайта им. Ясни и прозрачни условия. Избираш, консултираш се, решаваш. Избери Кредисимо. Заяви до 2500 лева. Бързо, лесно и изцяло онлайн. 10 години пари на време. 10 години Кредисимо. А сега всеки първи кредит до 600 лева е с 0% лихва за 3 дни. Всеки ден е Коледа с Кредисимо. С един пръст можем да направим много неща. Един пръст може да те направи най-известният човек в страната. С един пръст може да обиколим света. Стига глупости. Кредисимо. Изцяло онлайн. Лесно и удобно. Избираш сумата, избираш срока и получаваш парите до минути. Кредисимо. Отново номер 1 за онлайн кредити. Сега всеки първи и седми Кредисимо до заплата с 0% лихва. Кредисимо. Пари на време.